Прословутата сграда на годината за 2011 година, морското казино в Бургас има спешна нужда от ремонт. Настилката е сериозно напукана, металните парапети са силно корозирали, а на места дори и липсват, като в тази част, където парапетът явно е бил в недостиг още от самото начало и мраморни цветарници трябва да предпазват хората от неприятни инциденти. На места настилката, където вече е откъртена, спешно се запълва. Самата постройка се намира на проблемно място с влачище, което пък създава реални предпоставки казиното някой ден да стигне до морето. Само 3 години след реставрацията започнаха ремонти на парче. Дори и по-рано, защото нека припомним, че казиното беше ремонтирано с пари по европейски проекти, ако наистина парите са усвоени за качествена работа, а не са икономисани. И по-важното, ако фирмата изпълнител на строителните работи е работила с качествени материали, но тук пък идва и ролята на инвеститора Община Бургас да реагира и си потърси правата, за да не плащат втори път бургазли за вече уж свършена работа.